Таксиметрови водачи искат повишение на цените във Велико Търново. Още по темата след малко в емисията. Добър вечер, гледате новините на ТВН на 15 февруари. Аз съм Николай Ангелов, ето и част от акцентите от днешния ден. Искат по-висока цена на таксиметровите услуги във Велико Търново. Осветиха мястото за нова църква в манастира в село Копривец. Лаборатория за синтетични наркотици беше открита от криминалисти в Габрово. Тя е била разположена в частен имот в село Чукили. Задържани са трима мъже непосредствено след производство на дрогата, докато напускали имота с кола. В тях са били открити 189 грама метамфетамин. Водачът на автомобила дал положителна проба за употреба на наркотично вещество. В имота били открити колби, нивомери, помпи, термометри, защитни маски и облекла. За случая е уведомена окръжна прокуратура Габрово. Работата по изясняване на случая продължава. Цената на километър пробег с такси във Велико Търново трябва да стане минимум 1 лев и 20 стотинки. Според водачи това е единственият начин браншът в града да оцелее. В момента тарифата на таксиметровите коли е 71 стотинки на километър и е сред най-ниските в страната. Очакваното увеличение на градския транспорт в старата столица няма да доведе до по-добри дни за жълтите коли, убеден е председателят на Сдружението на таксиметровите водачи във Велико Търново Светлозар Стойнов. По думите му, всички негови колеги към момента трудно свързват двата края, защото карат на много ниски цени. Тарифата от 71 стотинки за километър не е променена от 6 години, а в същото време застраховките и горивата тръгнаха нагоре. Затова от бранша са изчислили каква е минималната цена за тяхното оцеляване. Тарифата е може би около 1,25-6 на километър. С изцедение от всякъде останалите компоненти, освен цената на километъра. Престой, първоначална такса. От миналата година влезе в сила и така наречения алтернативен данък, който за Велико Търново е в размер на 500 лева. Повечето шофьори са категорични, че той е крайно несправедлив, защото по никакъв начин не е обвързан с оборота на таксито. В много случаи колите не работят през цялата година, но плащат пълния размер на налога. Разболяваш се, лежиш в болница. За да ти бъде опростен този период, ти трябва да си... Трябва да минеш през ТЕЛК, да бъдеш с ТЕЛК. Не всички заболявания, които се лекуват дълго време, са подлежат на ТЕЛК. Все пак, таксиметровите шофьори разбират, че тарифата не трябва да е много висока, защото населението е неплатежоспособно и ще започне да търси алтернативни начини на придвижване. А в крайна сметка, вдигането на цените зависи от превозвачите, тъй като гласуваният таван от местния парламент е 1 лев и 40 стотинки. Над 2 милиона и половина лева ще вложи община Велико Търново в изграждането на нови улици и ремонт на проблемни участъци. Повече от 650 хиляди лева ще бъдат вложени в отсечките между селата Арбанаси и Шереметя и Килифарево-Плаково. Изцяло нова улица ще отпуши квартал зона Б във Велико Търново. Асфалт ще бъде положен на отсечката от улица Стоян Коледаров, която ще изведе трафика директно в горната част на квартала, близо до газ станцията. Това значително ще облекчи живущите в района, които към днешна дата заобикалят близо километър, за да стигнат до блоковете си. Тази година са заделени над 650 хиляди лева за ремонт на два общински пътя. С нов асфалт ще се здобият трасетата от Килифарево до Плаково и Шереметя-Арбанаси. Повече средства ще има и за уличната мрежа в населените места. Кметовете ще могат да кандидатстват и по общинската програма Местни инициативи, където голям процент от финансираните проекти ще бъдат именно за инфраструктура и асфалтиране на улици. Отделно с наближаването на пролетта ще започне ремонта на градската пътна мрежа във Велико Търново, която тази година е пострадала по-малко заради меката зима до момента. Висока събираемост на местните данъци отчитат за първия месец на тази година от община Шумен. Според справките, приходите в местната хазна от налози са над 1,5 млн. лева. Над 1 милион и 500 хиляди лева от налози са събрани в община Шумен от началото на данъчната кампания тази година. От тях близо 1 милион са платени в брой, а около 400 хиляди лева по банков път. Малко над 120 хиляди лева са платени чрез посттерминал. Пред гишетата за плащане на данъци имаше опашки, а на гражданите отнемаше около 15 минути да платят дължимите налози. Да, винаги така процедирам. От началото, докато имам отделение от пенсията,
пари и ги плащам. Савка Георгиева не е от хората, които плащат данъците си в самото начало на кампанията. Никога не съм го правила толкова рано, но заради синовете ми, защото да не би да имат някакви проблеми, ако решат нещо да правят за това. Но по принцип до април месец си ги плащам. 76 000 съобщения за дължимите данъци ще получат жителите на община Шумен до 1 март. В тях са посочени задълженията за недвижими имоти, за притежание на моторно превозно средство и таксата за битови отпадъци. До 31 март трябва да бъде заплатен и данъкът за куче като домашен любимец. Според общинската наредба за определяне и администриране на местните такси, за притежание на куче за град Шумен се заплаща 12 лева, а за селата по 5 лева. 4 нови специалности с дуално обучение ще бъдат разкрити в 3 шуменски училища за предстоящата учебна година. План приемът на учебните заведения в града беше утвърден днес по време на заседание на постоянната комисия по заетостта към областния съвет за развитие. Новите специалности дуално обучение са мебелно производство и геодезия в Шуменската строителна гимназия. Едната от тях се разкрива по предложение на 2 фирми за производство на мебели, а втората по искане на пътно-транспортна фирма. По тяхно желание ще има и дуална специалност пътно-строителна техника в професионалната техническа гимназия във Велики Преслав. Четвъртата от новите дуални специалности ще бъде в Новопазарската професионална гимназия по химични технологии и дизайн. Тя ще се казва технология на керамичното производство, като заявка за нея са дали 2 фирми за фаянс. В началото на кампанията организираха срещи с работодателите и бих казала с активно участие на работодателите и на местната власт, за да обсъдят какви да бъдат техните предложения за следващата учебна година, така че те да съответстват на нуждите на пазара на труда и на плановете и програмите за развитие на общините и на област Шумен. 4 нови специалности с прием от 8 клас ще бъдат разкрити в училищата от областта. В Каспичанското обединено училище Христо Ботев ще има текстообработване, а в Обединеното училище Свети Паисий Хилендарски в Плиска ще се разкрие специалност деловодство и архив. В Средно училище Доктор Петър Берон в Хитрино ще се изучава митническо и данъчно обслужване, а в Средно училище Панайот Волов Шумен компютърна графика. Държавният план прием в 8 клас на новата учебна година в Шуменска област ще се осъществи в 70 паралелки, което е с 3 по-малко от утвърдения план през миналата година. България ще подложи на дебат основните въпроси за общата селскостопанска политика след 2020 година, още на първия съвет на министрите на Европейския съюз. Това стане ясно по време на старта на 6-та национална среща на земеделските производители в България. Каква ще бъде структурата и ще има ли съфинансиране на директните плащания са два основни въпроса, по които трябва да изрази своето становище съвета на министрите на земеделието. Защото общата селскостопанска политика, като най-голямата и най-успешна политика в Европейския съюз, трябва да бъде добре финансирана, заяви пред форума Румен Порожанов. Той подчерта, че Брекзит и политиките в контекста на миграция и сигурност не са заложени в бюджетите на настоящия програмен период. Въпросната финансова дупка, финансовия геп, който се получава около 18 до 20 милиарда годишно, той трябва да бъде компенсиран. Не случайно в момента се правят анализи, не случайно много от страните членки вече са на мнението, че трябва да има увеличаване на вноската. В рамките на дебатите ще се търси приоритет в финансирането на малките и средни предприятия. Безспорно за нас е, че обвързаното производство, по-точно субсидиите за обвързано производство, елемент на гаранционния фонд, елемент на директните плащания, в момента ние сме на 13%, допустимия максимум по тази годишния програмен период, дават своето позитивно отражение върху така наречените чувствителни сектори. И плодове, зеленчуци, животновъдство. Земеделският министър подчерта, че трябва да бъдат запазени и националните схеми за подпомагане, които няма да бъдат покрити от европейското финансиране. В тази връзка България има подкрепа и от други страни. Областният информационен център в Добрич и Министерството на културата представиха програма Европа за гражданите. Тя е насочена към общините, неправителствения и гражданския сектор, образователни, културни и изследователски институции. Представителите на Министерството на културата представиха целите, приоритетите, направленията и особеностите на програмата, както и техническите параметри за кандидатстване. Те напомниха, че сегашният програмен период свършва след 2 години и условията на следващия ще бъдат различни. Участието във всякакви европейски програми ще бъде много по-сложно, ще изисква много повече подготовка, много повече собствени ресурси. Така че ако искате сега да вземете нещо и да изградите някакъв капацитет, това е момента и определено това е програмата.
Екипът на областния информационен център направи кратка презентация за други възможности за финансиране по програмите за европейско териториално сътрудничество. Представени бяха тенденции и изводи от кандидатстването по транснационалните програми, като липсата на зрели проектни идеи. Тази програма е отворена, дайте да кандидатстваме, защото има възможност. Ами не. Първо трябва да имате идеята за какво. За какво ви трябват средства? Какво искате да направите? Идеите не бива да се приспособяват механично към дадена програма. Друг негативен извод от кандидатстването е, че липсва креативност. Само с обучение и кръгли маси не може да се осъществи стойностен проект. Отчетено беше, че интересът към трансграничните програми расте. Община Шумен ще развали договора за наем на спортния комплекс в града. Представител на фирмата наемател трябва да предаде ключовете до края на тази седмица. От общината заявиха, че в противен случай сами ще влязат във владение на собствеността си. За пореден път комплексът Фаболис остава без наемател. Сагата около общинския имот започна още през 2010 година, когато договорът на концесионера, изградил комплекса, бе разтрогнат. Причината, поетият ангажимент за ремонт на летния театър, не бе изпълнен. Заради разтрогването обаче община Шумен бе осъдена да заплати на фирмата концесионер над 1 млн. 200 хиляди лева за направените инвестиции. През септември 2016 година се появи друг желаещ да влезе в Фаболис. Новият наемател трябваше да вложи в обекта най-малко 200 000 лева, а месечният наем бе определен на 2500 лева. От тях щяха да се приспаднат извършените неотложни ремонти. Тогава започнаха и ремонтните дейности, но след това бяха преустановени. Оказа се, че фирмата спряла да плаща и наема. Още в края на миналата година от община Шумен са изпратили уведомително писмо за прекратяване на договора, а по-късно и комисия посетила комплекса за оглед. Специалистите излезли с категоричното становище за разваляне на договора. Очаква се на 19 февруари представител на фирмата наемател да предаде ключовете на обекта. В противен случай общината сама ще влезе във владение на собствения си имот. Четири пъти се увеличил трафикът на камиони през Дунав мост, откакто страната ни е част от Европейския съюз. Това сочат данните на агенция Митници в Русе. Според разчетите, всеки ден през границата преминават най-малко 1500 товарни автомобила. В по-натоварените дни през пункта преминават по 2000 товарни автомобила, сочат данните на граничния контрол. Увеличава се и трафикът на леки автомобили. От преминалите през 2017 година над 943 000 коли в посока Румъния, леките и лекотоварните автомобили са над 646 000. През изтеклата година е отбелязан и рекорд в един от най-натоварените дни. Само за денонощие са били обработени 4900 изходящи леки автомобила, което е близо от 3 пъти повече от обичайното. Заради увеличения брой превозни средства, честите струпвания и образуване на дълги опашки, в началото на тази година беше отворен новият пункт на Дунав мост при Русе, с който трябва да се облегчи трафика на автомобили. Изградени са 4 трасета за товарни и още толкова за леки автомобили, които да могат да поемат напълно входящия от Румъния трафик и в най-натоварените дни. Направената инвестиция от агенция Митници е за над 1,5 млн. лева. След окончателното пускане на зона изток, стария пункт ще поеме само изходящия трафик от леки и тежкотоварни автомобили в посока Румъния. Водосвет за нова църква в село Копривец отслужи днес русенският митрополит Наум. За градежа на храма с над 50 000 лева е помогнал дядо Добри, с когото се простихме днес. Светата обител е била притегателна за светеца от Байлово, а желанието му е било дарението му да е за църква, каквато в манастира липсва. Случайно или не, в деня, в който България се сбогува с дядо Добри, в Русенско започна градеж на храм, за който светецът от Байлово е дарил над 50 000 лева. Добрия старец идва в манастира на село Копривец за първи път преди няколко години, след като научава за него от книги и заявява, че иска да помага на светата обител за изграждане на храм. Днес очите на игумения Мелания, която се грижи за манастира, се насълзяват при спомена за дядо Добри и разговорите с него. Господ Светия Дух го насочва къде да помага. Той на много места е помагал. Ние не сме единствения манастир, където е помагал. Значителни суми е внесъл. И ако погледнете тук вътре, 3 портрета имаме и сега кандилце гори пред него, като пред икона. Много сме му благодарни. Бог да го прости. Благодарни.
Допълва, че за нея днешният водосвет е много специален, защото манастир без църква не може. Всеки човек, който идва на света, е от Бога изпратен и всеки идва с някакво предназначение, някаква мисия, приема светокръщение, получава име, което трябва да защити, нали? Всяко име има значение и християнина трябва да защити своето име, дядо добре го защити, нали, със своята доброта. Днешният водосвет бе направен в параклиса на манастира. Там се правят и службите. Проектът за новия храм е изработен преди няколко години. Той ще носи името на света Параскева. Водосветът беше отслужен от негово високо преосвещенство русенския митрополит Наум и свещеници от епархията. Славен български народ и го се паси по твоята закрила в мир. Амин. Надявам се, че наистина с Божията помощ и по молитвите на света преподобна Петка Параскева в най-скоро време да можем всички заедно отново да се съберем тук, да се зарадваме на онова, което заедно сме постигнали, благодарение на дарителите. След това мястото, където ще се издигне новата църква, беше поръсено със светена вода, а събралите си пожелаха храмът скоро да бъде факт. А сега с поглед към международните новини. 17 души загинаха, други 17 са ранени, след като 19-годишен откри безразборна стрелба в гимназия в Флорида. Същевременно полицията в Рио-де-Жанейро арестува 150 души, маскирани като клоуни, по подозрение, че са извършвали грабежи по време на карнавала в бразилския град. Следват подробностите. Седемнайсет души загинаха, а други 17 бяха ранени при безразборна стрелба в гимназия Марджери Стоунман Дъглас в Флорида. Изстрелите в сградата са започнали малко преди края на часовете за деня в 14 часа и 30 минути местно време, когато 19-годишният Николас Круз, бивш възпитаник на училището, е задействал противопожарната аларма, за да всее паника. Стрелецът е бил въоръжен с полуавтоматична пушка. При настъпилата паника 12 души са били убити в училището, двама край сградата, един на улицата и двама са починали в болницата, съобщи местният шериф Скот Израел. Сред загиналите има както ученици, така и възрастни. Нападателят е задържан часове след нападението, а пострадалите са приети в три местни болници. Докато е бил възпитаник на гимназията, Круз е имал проблеми и е бил пристрастен към оръжията. Изключен е от учебното заведение дисциплинарно. Разследващите проверяват публикациите в социални медии на заподозрения и са открили много обезпокоителни материали, уточни шериф Израел. Ученик, избягал от стрелбата, описва Круз като странно хлапе и един вид самотник, отбелязва Associated Press. В гимназията, която се намира на около 72 км северно от Майами, се обучават около 3100 ученици. Мотивите за нападението се изясняват. Полицията на бразилския Рио-де-Жанейро задържа близо 150 души, дегизирани в костюми на клоуни. По време на карнавала в града те са извършвали грабежи и въоръжени обири. Акцията е извършена в централния район на града, където се намират много административни и офис сгради. Полицията е заловила заподозрян с пистолет, патрони и граната, както и ограбена собственост, мобилни телефони, часовник и две портмонета. След задържането на всички заподозрени, полицията ги е извозила с три автобуса до полицейското управление, където петима души са разпознали част от клоуните като извършителите на престъпленията, въпреки карнавалните им костюми и грима. В резултат на това 10 заподозрени са били оставени в ареста. Припомняме, че церемонията по откриването на карнавала в Рио-де-Жанейро се състоя на 9 февруари, а празникът, предшестващ Великия пост, ще продължи до 19 февруари. За тази годишния карнавал в града са изпратени допълнително 17 000 полицейски служители от други населени места. Силният вятър на Олимпиадата в Пьонгчанг рани 16 души. Трима от пострадалите са зрители, докато останалите 13 са сътрудници и служители на комитета. Няма данни за ранени спортисти. Това съобщи представителят на Организационния комитет на игрите Сун Пак Ю, предаде ТАСС. Заради силния вятър, около 60 палатки са получили леки щети, а множество знаци са повредени или разкъсани. Лошото време стана причина вчера да бъдат отменени някои от състезанията на Олимпиадата. Така се разделяме. Още новини може да намерите на нашия сайт tvn.bg. От мен Николай Ангелов и екипа ни спокойна вечер. Останете с програмата на TVN.